Часове преди края на 2015 година, вие сте с новините на телевизия Черно море, аз съм Татяна Кисьова. С графа Криско и много други изпълнители Варна посреща нова година. Градът ни ще посрещне 2016 с звезден концерт на площад Независимост. Той ще продължи близо 4 часа, като ще започне тази нощ в 23 часа и ще завърши около 3 часа на 1 януари. А с настъпването на новата година ще прозвучи химна на България, а небето ще бъде озарено от празнична заря. Безплатно автобуси ще превозват варненци и гостите на града по маршрутите на обществения транспорт. Още в началото на седмицата започна изграждането на празничната сцена на площад Независимост. Варна ще посрещне новата 2016 година със звезден концерт на площад Независимост, който започва в 23 часа на 31 декември и ще продължи до около 3 часа на 1 януари 2016 година. Празничната програма е с участието на графа Криско и група Мастило, Силвия Кацарова, младият изпълнител Дамян Попов, българското оперно трио Сопрано, духов оркестър Север и с участието на група Тоторутка. Лазерни ефекти ще създават настроение на присъстващите. В района е разположен и коледно-новогодишен базар с традиционните наденици и греяно вино. С настъпването на новата 2016 година ще прозвучи химна на Република България и небето над морската столица ще бъде озарено от празнична заря. Безплатни автобуси ще возят варненци в новогодишната нощ в часовете от 22 до 2 часа. Извънреден автобус номер 2 ще тръгне в 22 часа от центъра в посока Аспарухово, а в 22 и 30 часа в обратна посока. Комбиниран автобус, съвместяващ линия номер 17 и номер 2, ще тръгне от спирка Пощата в посока към квартал Галата в часовете 23, 1 и 2, в обратна посока в 23 и 30 часа. Автобусите по линия номер 22 ще се движат съответно от центъра, спирка Катедралата, на номер 14 в посока Владислав Варненчик в часовете 23, 1 и 2 и в обратна посока в 22:30 и в 23:30 часа. По линия номер 83 ще бъде осигурен транспорт от центъра от спирката на градска болница в часовете 23, 1 и 2, а от Владислав Варненчик в посока център в 22:30 и в 23:30 часа. Диана Агностева е новият заместник областен управител на Варненска област. Тя ще встъпи официално в длъжност на 4 януари. От 6 януари започва раздаването на храни на нуждаещи се във Варна. Право на тях имат хората, получили енергийни помощи или пострадали при бедствия през последните 4 години. Раздаването на храните, закупени с евросредства за най-нуждаещите се, ще започне на 6 януари. Право на тях имат хората, получили енергийни помощи или пострадали при бедствия през последните 4 години. В пакетите им ще има по 5 хранителни продукта. Раздаването започва в около 20 области, сред които Благоевград, Бургас, Враца, Варна, Русе, Пловдив. В София град и Велико Търново раздаването ще започне на 11 януари. Планирано е раздаването да приключи до края на месеца. Ако останат неполучени помощи, те ще бъдат раздадени през февруари, коментира Василка Каменова, заместник генерален директор на Български Червен кръст. Обобщават се графиците за цялата страна, след което ще бъдат качени на сайта на Български Червен кръст. Информационни табели с графици ще бъдат поставени по пунктовете. 1 600 000 000 лева повече е събрала НАП спрямо миналата година. Приходите от акцизи през тази година отбелязват ръст от 12 на 100. 1,6 милиарда лева повече събрала Националната агенция за приходите през тази година в сравнение с 2014. Това каза изпълнителния директор на НАП Бойко Атанасов по време на заключителна за годината пресконференция, провела се съвместно с финансовия министър и агенция Митници. По думите му, агенцията е създала точни и ясни правила за това как се събират дългове от физически и юридически лица, малък, среден или голям бизнес. Според него това е дало възможност за еднакво прилагане на закона спрямо всички задължени лица. Освен това, НАП коренно са променили политиката си по отношение на контролните функции. Започнали са мониторинг на най-големите фирми, над 400 фирми в големи и средни данъкоплатци, под формата на ежемесечни наблюдения на оборотите и постоянен контакт с ръководството им.
Според ръководителя на НАП, чрез фискалния контрол, ръстът на декларираната данъчна основа от сделките в Европейския съюз се е повишил с над 500 милиона лева, което е с над 25% повече в сравнение с миналата година. Той обясни, че идеята на приходната агенция е да бъдат предсказуеми за лоялни данъкоплатци и непредсказуеми към нелоялните. Директорът на агенция Митници Ваньо Танов отчете 550 милиона лева повече събрани приходи от акциз, като ръстът им през 2015 година е 12%. През пролетта на следващата година ще бъде извършен първият проучвателен сондаж за наличие на газ в дълбоката част на Черно море. Това съобщи председателят на Енергийната комисия в парламента Делян Добрев. Първият сондаж за наличие на газ ще бъде извършен в дълбоката част на Черно море. Очаква се проучванията да започнат през пролетта. Това съобщи председателят на Енергийната комисия в парламента Делян Добрев. Той отказа да се ангажира с прогнози за евентуалните очаквани количества. В блок Нептун през 2012 година са открити 84 милиарда кубика, а блок Нептун е 3-4 пъти по-малък от българския блок Хан Аспарух като територия. Близостта и значителните открития в Румънското Черно море дават надежда, че количествата в България, които ще бъдат открити, ще са значителни. В българското дълбоко Черно море до сега не е правен нито един проучвателен сондаж. Има редица подобни сондажи, включително добивни в плитката част. Но количествата, които се добиват оттам, са скромни. Те покриват около 10% от консумацията в страната. Тя е около 3 милиарда кубика, а 300 милиона добиваме от плитката част на Черно море. Ако в дълбоката част има 100 милиарда кубика, това означава, че за повече от 30 години страната ни ще бъде енергийно независима. Този газ ще е с 35% по-евтин. Акценти от международните новини. 21 пътници, включително 3 малки деца, пътували с полет на Air Canada, са откарани в болницата в град Калгари, след като самолетът им попаднал в турбуленция и се приземи принудително на летището в града. Празненствата и зарята в Брюксел по случай нова година бяха отменени заради терористичната заплаха. Мярката е била предприета по съвет на Белгийския координационен център за анализ на терористичната заплаха. По-рано властите в Брюксел вече забраниха използването на пиратки и други фойерверки. Двамата мъже задържани съответно в неделя и понеделник за планиране на атака по празниците в белгийската столица ще бъдат изправени пред съд в последния ден на 2015. Очаква се трети заподозрян, който бе задържан в брюкселската община Моленбек Сен-Жан на 29 декември във връзка с разследването на атентатите в Париж на 13 ноември, също да бъде изправен пред съдия, който да реши дали да го остави в ареста. Турция не е изпълнила обещанието си за извеждане на своите военни части от територията на Ирак. Това обяви в сряда иракския премиер Хайдар Алабади. Ние се разбрахме с турската делегация, която посети Ирак, че правителството на Турция ще изведе войската си, но то не изпълни своя ангажимент, каза той. Абади отбеляза още, че Анкара трябва да уважава независимостта на Ирак и да изведе военните си. По-рано иракският външен министър Ибрахим Джафари каза, че Багдад смята наличието на турски войски на иракска територия като признаване от Анкара за нарушаването на суверенитета на Ирак. По думите му, от действията на Турция става ясно, че тя няма сериозни намерения да изтегли войската си от Ирак. Посрещаме нова година с отрицателни температури. За Варна и още 7 области е в сила жълт предупредителен код за силен вятър. Това съобщиха от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Прогнозата на синоптиците е, че няма да има сняг навръх нова година. Ще духа силен северен вятър със средна скорост 10-14 метра в секунда и пориви до 18-22 метра в секунда. Задават се ледени дни, сериозен сняг може да има в средата на януари. Новата година ще започне с мразовито и предимно слънчево време. Към 3 януари температурите ще се повишат, ще се заоблачи и ще завали сняг, който в Южна България временно ще премине в дъжд и ще се създадат условия за поледици. Най-ниските температури през първия месец на годината се очаква да бъдат между минус 20 и минус 15 градуса, а най-високите между 10 и 15 градуса. Очаква се средната месечна температура да бъде около и под нормата, която по Черноморието ще е от 0 до 3 градуса. Според Националния институт по метеорология и хидрология, януари ще е най-студения месец от годината.
Средният брой на дните със снежна покривка в Северозападна България ще е около 20, а по Черноморието от 2 до 5. Екипажът на моторния кораб «Персенк» с капитан Владимир Димитров и с главен механик Георги Желев, първи от моряците на параходство Български морски флот, ще посрещне идващата 2016 година. Това ще стане във виетнамското пристанище Хо Ши Мин. Нова Зеландия, първата страна със значително население, посрещаща новата година, вече в 2016 предадоха световните агенции. Вижте атмосфера и от Австралия. Разделяме се с пожелание за весел и приятен празник!